тайни неща, после целувай тихо в нощта. Дай покажи ми твоите номера, после да изгориш с мен отново. Дай покажи ми твоите тайни неща. Последната ни среща, не помня какво съм ти излъгал, защото бях леща. Не помня и нормално да не помня. Колко време се разживеем врата до врата и с теб ни дели само тънка стена, а през нея се чуват такива неща. От любопитство сега идвам да проверя. Добър вечер, съседката идва за сол, а съседа пред мене стои полугол. Ако влезна, какво ще получа, не знам. От любопитство сега идвам. Добър вечер. Сериал на Лилия Мячкова кара цяла държава да стои без покрива. Комшите сме ние с страсти и мечти. Всеки герой в сърцето ще ти се вплепа. Ще направи на кайма! Знаеш ли какъв селски панер се спред на летия в двора ми, бе? Come on, everybody, the second pew! О, пак ще ми се караш. Айде ставай да правим лючината, да че направо ми се иде да съм поцера. Известно! О, стига сте ги се въндуките. на света хора като ти. Няма на света хора като ти. Яко весела, яко дъндалия. Пълна свобода, даже свободия. Welcome to България. На Балканите народа най-добрия. Цял час ще изпитвам. Че няма ли да каталяса тебе? Не се смей. Не се... Смейте се, бе. Смейте се, а? А това ще сме края на срока? Че да не идва отсен, ние го чакаем на друга дата, той ще се изтърси. И не се обаждай. А това ще нацвъка ли двойка до двойка? Че да не се ги цвъкаме ние. Виж са, говорилна, виж са, ти си първия, виж са. 7 двойки. Че малко ли са, бе? Аз тебе питам малко ли са? Че малко ми. Малко ли? Добре, щом са малко, от тебе почвам. И я някой му подсказа, аз двойка на целия клас. Кой ще подскаже, всички сме от мъглата?